Здравейте всички, аз съм Васко и ще ви покажа как да построите къщичка на Майнкрафт. И така. Първо ще ни трябва една дъбова дъска. Ето я. Дъбовата дъска. Започваме. Ето от тук слагаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. После ставим едно квадратче и започваме от другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. После слагаме още едно тук. Поставяме го и после 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пак ставаме и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И това е, така оставяме едно за вратата. После взимаме дъбова дървесина, ето тази, и правим по 4 на всяка дупка. 1, 2, 3, 4, по-скоро 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, и само още 1, 2, 3. После също ще ни трябва така. После слагаме вратата. Ето я. След това ще трябва да направим пода. Той също ще е дървен. Затова трябва да изкопаем всичко. След като го изкопаем, пак вземем дъбови дъски и ги слагаме отдолу навсякъде, което сме изкопали. Трябва да сложим само по пода и бели дъски и само с едно купче надолу прокопаем, защото тогава ще стане неравно. И след като го запълним, тогава ще трябва да си вземем врата. Тя е в червения камък. Ето е дървена врата. Има и желязна, но тя може да се отваря само с копче. Ако искаме, можем да вземем сигналната плоча, но аз не бих я предпочел. Така, но също и тук ще трябва 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Тук ще трябва още 14, 15, 16. Поставим 16 и после вземем пак да го дъски и след като го вземем, тогава това ще ни е малкото като тераса. После вземем тук и вече правим покрив. Също ще ни трябва едно на сияен камък, той ще ни е като лампа. Затова него ще го използваме като лампа, защото вижте, той свети в тъмното и затова ще го използваме така. Ако искате, може да направите и заден двор, после ще ви покажа как ще и задния двор. Имам цял ден, мога да ви покажа всичко и така. Ето сега слагаме покрива. Сияйните камъни. После ще правим така. След това ще направим покрива, дето тази отстъпала, ето така ще изглежда нашия покрив, но това ще го направим след малко. И така, след като сме готови, излизаме и почваме да правим покрива. Нашият покрив ще е, поне аз така го правя, ето така. Спираме и от другата страна, по същия начин. Така, след това вземем дъбовата дъска и заобикалим всичко. Така, после да правим на
6 блокчета, после на 2, 3, 4, на 2 и на 2 и това. После и от другата страна правим същото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 и 1, 2. Така. След това вземе дългата стъпала и правим като стълбички. Така. Така. След това сливаме и от другата страна правим също. И така, после ще запълним всичко останало и ще го направим като един общ покрив, но първо трябва да го запълним всичко, да не се вижда силният камък, за да можем да е по-красиво, разбира се. И когато е вечер, то ще бъде тъмно, но когато влезеш в къщата, то ще си бъде ден. Разбира се, защото има лампи. Не в буквален смисъл. Така, след това правим абсолютно също. Заобикаляме да е тук. Правим така. Ако искате, може да го запълните отвътре. Аз понякога не правя така. Там ще следете. И това е. След това правим го в обратния. И това е. Сега трябва да направим да обикалим всичко, за да ни се получи един покрив, който е като къщичка. Това всъщност е къщичка и ще ни се получи ето така. И сега и така. Тук ни трябва да се получава двойната плоча и ето така трябва да се получи цялата къща. Така. След това влизаме в самата къща и почваме. Първо ще ни трябва ето тук. Ще вземем видите, за да можем да го направим. Ето тук слагаме едно, още едно. Тук пускаме едно квадратче и след това така. После вземаме рафтовите с книги, слагаме ги тук, тук, тук и вземаме чародейската маса, на която се омагиосва. И така. След това вземаме стъклен панел и го слагаме. Също тук не трябва да има стъклен. Не трябва да има, защото няма ще се получи кофти. След това правим тук, тук, тук и слагаме стъклените панели. И след това тук изкопаваме едно, за да вземем ето този казан, който е в отвари. Ще ни трябва истото за отвари. Вземем го. Вземаме и малко вода. И като го напълним, то тогава ще ни трябва и един капак. След като вземем капака, тогава го слагаме и тогава ни се получава тоалетната. Тук не знам какво ще правим, после ще го намеря. Сега правим леглото. Ще ни трябва леглото е в декоративни блокчета и ето ни влезе. Така. Вземем тук. И тук, тук, тук. И след това, ето вече се подава луната и ние вече можем да спим. И това е. После това е едното клипче, а после ще видите и другото, част номер 2.